Скъпи приятели, днес с вас ще се посветим в молитвени размисли върху Псалом 104. Нека започнем от самото начало на Библията, в битие 1 глава, където четем Бог създаде небето и земята, видимия и духовния свят. Бог е любящ баща и цялото творение е обект на Неговата постоянна грижа и управление. Чрез своята божествена мощ, той продължава да съхранява света, който е създал. И за това Давид, израилевият псалмопевец, изповядва правдата ти е като великолепните планини, а съдбите ти са голяма бездна. Ти, Господи, запазваш животни и хора. Псалом 104 е един от псалмите, които изявяват Божията благост и нежна грижа за всички творения. Още в първите стихове, заедно с автора се прекланяме пред величието и всемогъществото на Твореца. Това е великолепна поезия и изразите, сравненията, които се използват за да опишат Божията същност и мощните му действия са просто възхитителни. Бог е толкова славен, облечен с величие и блясък, а дрехата му е като изтакана от светлина. Той простира небето като завеса, а духовните обиталища на Бога са устроени над водите. Бог направлява движението на облаците, като че са впрегнати в сияйни колесници. Бог се движи с бързината и на крилете на вятъра. Бог присъства в света и удовлетворява нуждите на живота. Той съблюдава установените от него самия закони за съществуването на земята, за границата на водите, в моретата. Бог се грижи да има вода, както в изворите, в планините, също и в долините, за да има достатъчно храна за животните и хляб за хората. Божията мощ и слава продължават да се разгръщат пред нас и виждаме как той посажда могъщите кедри в Ливан. А елхите са жилище на щъркелите. Дори лъвчетата, когато реват, търсят Бога за храна. А Господ Исус съвсем определено заявява, че Бог Отец се грижи и промисля дори за всичките птици в небето. По същия начин и за красотата на цветята в полето. Продължаваме да четем в Псалома, как всички живи същества очакват от Бога и Той им дава храна на време. Бог отваря ръката си и всички се насищат с блага, а скрие лицето си, те се смущават, прибере ли дъха им те умират. А когато Бог изпраща духа си, той създава живот и подновява всичко на земята. В целият този кръговрат на живота ясно се вижда и остава за винаги славата на Господа. И това доставя радост и задоволство в бащиното сърце на Бога. Нека останем в преклонение пред могъщия Творец и възкликнем заедно с Псалома колко са разнообразни Твоите дела, Господи! С мъдрост си направил всички тях. Земята е пълна с Твоята слава. Наистина всичко, което Бог е създал, продължава да бъде отражение на великолепната му слава. Бог се грижи не само за снабдяването на физическите нужди на човека, но достига по-далеч до истинските ни потребности духовните. В Библията Бог на много места ни разкрива любовта и грижата си за живота ни и колко ценен е всеки един от нас за Него. Четем в Матей 10, не се ли продават две връбчета за един асарий и пак нито едно от тях не пада на земята без волята на вашия отец. А на вас и косите на главата всичките са приброени. Затова не се беспокойте, вие сте много по-ценни от връбчетата. А апостол Павел недвусмислено пише на вярващите в Филипи. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство в слава. В Псалом 104 има една заслепителна картина. Бог е облечен в светлина. Нека само открехнем завесата на откровението на Бога, Бог облечен в светлина. Цялата същност на Бога е непристъпна светлина. В началото на творението Бог започна, като каза в първия творчески ден да бъде светлина. И стана светлина. В Божията светлина се роди и съществува всичко живо. Без Божията светлина няма живот, нито духовен, нито физически. Волята на Небесния баща е винаги да благославя народа си и за това той вложи тези думи на благословението в устата на първосвещеника. Когато така призовават името ми над Израилевите синове, аз ще благославям. Господа те благослови и да те опази. Господ да осияе с лицето си на теб и да ти покаже милост. Господ да издигне лицето си на теб и да ти даде мир. Господната слава сияе, огрява над нас, пълна е с милост и грижа. Тя снабдява и опазва. В присъствието на Божията светлина е пълнота от мир, който включва цялостната ни сигурност, стабилност. Удовлетвореност! И то завинаги. Говорим за Божията същност, която е светлина. Затова Господ Исус дойде в света, за да изяви в пълнота естеството на Божията светлина, защото в Него обитава пълнотата на Божественото откровение. Исус. Божият син заяви, аз съм светлината на света и който ме следва няма да ходи в тъмнината, но ще има светлината на живота. И който е послушен на Господ Исус, той живее и съществува в неговата светлина. Апостол Павел получава Коринската църква, понеже Бог, който е казал на светлината да изгрее от тъмнината, той е, който е огрял сърцата ни, за да се просвети светът, спознаването на Божията слава в лицето на Господ Исус Христос. Господ основа църквата си на земята, за да носи посланието на Божията светлина, която освобождава от греха и води човека до общение и живот в Божията светлина. И призванието на всяка църква и на всяко Божие дете, родено в Христовата светлина, е да свети с живота на Христос в себе си. Господ ни казва: Кои сме, вие сте светлината на света, град поставен на хълм, който не може да се укрие. Също така, нека свети вашата светлина пред хората, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец който е на небесата. Мили мои, природата на светлината е да свети. Завършваме с последните стихове на Псалом 104. Ще пея на Господа, докато съм жив. Ще славословя моя Бог, докато съществувам. Нека му бъде приятно моето размишление. Аз ще се веселя в Господа. Благославяй душе моя Господа. Нека Божията истина в Словото постоянно свети в пътя ни, приятели, до следващата ни среща в кратки молитвени размисли.